Оп! 4 човека, това е тест. Да, бе. Обаче този път, сега това е тест, докато правя колелото, 20 на минутки само. Тоест, нали, аз вече почнах 40 минути съм направил, сега за последните 20 минути да направим един час. Искам просто да видя, да направя тест, за да знам как се вижда. В момента камерата ми е предната камера на телефона, така че мога да виждам едновременно и коментарите. Жанка с тесен хват става ли за гърди, брат? Да, обаче удръж повече трицепса. Но запомнете едно, когато тренирате всички видове мускулни групи, трябва да ги тренирате от всички видове ъгли, което означава широк хват, тесен хват. Просто въображението трябва да ти играе, за да можеш да натовариш мускул от всякакъв вид ъгъл. Само Левски. За новодошлите, това е тест. Да видя как ще се получат нещата, когато започнем големите лайфове. Можете да задавате всякакъв вид въпроси, не само с фитнес. Психология, философия, мифология и всичко майна. Всичко съм видял в този живот. Единственото нещо, което не съм видял е семейство и жена. И деца. Нали, само там нямам опит. Ама всичко друго съм го минал. Телефонът трябва да е въздух. Да, служих му малко. Оп, чакай, че падна. Вай, ужас. Служих му малкото зарядно, това е на 10 години, това зарядно, представяш ли си? Това беше Anker, една от най-добрите марки, ама е на 10 години вече. Правих кардио час преди тренировка, 1 час. Прави кардио след тренировката. Ако искате, мога да ви обясня защо се прави кардио след тренировка. Колко време е една моя тренировка. В момента е кратка. В момента е 2 часа и 30 минути. Час и 30 минути силова, 1 час кардио. И после има минимум 15 минути разпъване, което е лошо. По принцип разпъване трябва да е минимум 30 минути. Ама не съм в добро здраве, майна. Направо обесявам се, разбираш ли. Обесявам се. И винаги ли правиш кардио, ако и през деня си активен? Да. Ако тренирам силово, след силова тренировка винаги кардио. Освен ако не мога, заради шибаните ми болест. Болестта ме направо спираме от всичко. Дева майка му, само на 34 години съм цял живот съм се опитал да бъда здравословен. И то по най-здравословния начин, възможен. Какво ли не съм правил? Всички видове диети, всички видове кокосови масла, какаови зърна, обелки с банани, че си белиш забите, oil pulling, на български не знам как е, джупуркаща с олио, кокосово олио, да се бели зъбите, абе майна, през всичко съм минал. В Америка, когато бях, се отглеждах банани вкъщи, взимам ги зелени и чакам да озреят, че да имат петна по обелката, такива черни петна. Обаче качеството на бананите там, качеството на бананите тук е коренно различно. Тук са пълна пищия. Въобще не си купувайте банани даже. Сега си купих преди 2 дни банани, зелени, сложих ги в хладилника и ще направя експеримент. Дали след 2 дни ще се скапат. Ако се скапат, повече банани няма да докосна. Какво правиш за ръце? Бицепс, трицепс, т.е. обратно. Трицепс, бицепс, супер серия, 1 минута почивка. Сега като ми пристигне големия чарджер за телефона и само съм в добро здраве. Почвам всички видове тренировки лайф. И ще ви покажа нагледно моята тренировка как протича, а не някакви
клипчета от 5-10 секунди и ти хори се чуди аз какво правя, какво тренирам, нали? Както всички останали правят. Аз ще ви покажа тренировката от започването до свършването. И да маха токсините, и аз го правих това. Кокосът от преди 10 на години, да, то преди 10 години стана на мода. Oil Pulling, 2012. Между другото помага, идеално е, перфектно е. Забите направо, чистите ги от всякакви бактерии, да поддържате ги бели с банановата обелка, когато си търкаш забите и това помага много. Ама аз майна нямам мотивация за живот. Какво остава мотивация да се грижа за тялото ми така, както се грижих едно време. Направо не знам какво. Бил майка. Добре, че е TikTok. Добре, че е TikTok да ме държи. Това е думата. Occupied. Защото вие представяте ли, аз в момента не тренирам качествено. Когато тренирах качествено по 5-6 часа в залата, престой. И в депресиите, в дето съм си обикновено и без една жива комуникация за деня, за седмицата, за месеца. Аз се побърках единственото нещо, което им беше останало с тренировките. Без TikTok, аз TikTok въобще не знаех, че съществува. Добре, че сега е TikTok да си говоря, ако ще на телефона да говоря, бил майката. Хванахте за втори път на лайф. Да бе, Car Parking Tuning. В момента е тест, 20 минути кардио. Аз вече направих 40 минути, сега останалите 20, исках да пробвам камерата, как ще се вижда предната камера, защото до сега винаги съм използвал задната камера и в момента мога да чета и вашите коментари едновременно, което е супер удобно. Правиш ли обръщания и изтласквания на щанга над глава? Не мога. Болестта ми не позволява да правя такива движения. С какви спортове се занимавам? Когато бях в 8 клас, така, от 4 клас мисля, че беше, започнах бадминтон в гимназията. До 7 клас. 7 клас спрях бадминтон и започнах да зубря. Бях зубрач. Пълна шестица. От 7 клас до 12 клас само шестица. 5,50 или нагоре. Защото нашите ме накараха да уча. Учи. Аз винаги съм искал да бъда спортист. И от цялото толкова много учене, нито имам висше образование, нито съм спортист майна. Пълен... Нищо бе, едно нищо съм в момента. В 8 клас дойде един човек, който тогава беше на моите години, които съм сега. И направи едно състезание в чисто по канадска борба и супер много се запалих. И за първи път влезнах в зала, в фитнес зала тогава. На тя от старите, от праисторическите, разбираш, тежите бяха някакви колелета от машинарии. Беше много яко. Имам снимка. Единствената снимка, която съм успял да се запазя от тогава. Бах, майката, ще видите бат Сашо на колко годинки? На 13-14 годинки тогава. То химията, между другото, си още от тогава. Още от тогава виждах за първи път химици в залата, обаче не знаех, че са на химия. Бате Сашо на 14 години пикро, нищо не разбира. Много истории, много истории. След това, след канадската борба, станах, значи постиженията ми по канадска борба са това, от което най-много се гордея. Второ място през 2005 година в Банско на лява ръка. Лявата ми ръка е пъти по-силно от дясната, направо чупа ги всички майна. Бях само 63 кг тогава. Наред ги чупи. Единствено химиците не можех да ги бутна. Само химиците майна и те ми се правят, виж колко съм силен байко и аз познах, че на химия въобще нямаше да отразявам. Това са комплексарите. И в момента децата израстват точно в такава сфера, значи ако едно време е имало химици, в момента химиците са 10 пъти повече на брой. И нормалните деца, такива като мен едно време, въобще не знаят за какво става на въпрос и те се комплексират от комплексните химици. Всички са комплексирани майна, само защото всички взимат химия. Няма да взимат химия, вие сте много по-добри от това. Вие сте много по-добри от това. Бат Сашо е тук да ви покаже. Само следвате мене, никой друг няма да следвате. Никой друг не разбира абсолютно нищо. Те разчитат само химията им прави резултатите. Нито кардио правят, майна после вика, що вените ми са така набръчкани, защото си тапак. Трябва да правиш кардио. Един вика, набръчканите вени става, защото като взимаш химия и станява вените им. Да, те взимат химия и не правят кардио. После що вените били такива, ще умреш скоро време и тогава ще разбереш, що. Много са малумни, майна. Колко е трудно 30 минути да направиш кардио, хеле пък за един богаташ. Той време бол.
Един час седиш на колелото и гледаш филми, ако искаш. Аз си май, много съм бесен на тези хора. Сега, след канадската борба. Заменахме за щатите, повтарях 11 клас там. За да успея да влезна в хубав университет, трябваше отново да се чупа за от учене, а там полудях от учене, защото едно е да учиш на български и да зубриш, друго е да учиш на английски и да зубриш, при условие, че не знаеш английски, майна. За тези 2 години така се чупих от учене, че завърших топ 10% от 2000 човека. От 9 до 12 клас, топ 10%, тук що влезнал на Америка, майна. И там само ученето не е достатъчно. Също така трябва да покажеш, че си спортист. Демек казва се Extracurricular Activities. И аз какво записах? Майна най-трудемката задача, там спорт, плуване. 2 часа, брат, ява, къла ми се взе. 2 часа плуване. Аз допреди това съм щял да се отдава за този сезон, се учи как да плувам професионално, майна. Взеха ми къла 2 часа. Чикаго, зимата, отвънка минус 20 градуса. Вътре в басейна плуваш се, изпотяваш. Вътре във водата, разбираш ли, толкова са трудоемките тренировки. 1 минута почивка във водата и почва следващата серия, следващата дължина. Дали една дължина, 2, 4, 6, 8 дължини. И накрая имаше, точно да завършихме тренировката, 5 минути плуване нон-стоп. 5 минути плуване, брат, това беше нещо ужасно. 2 часа така и накрая излизаш, аз понеже тогава се опитах да бъда по-американчен и си пуснах коса. Нали, все още имах коса. Имам снимки, някой ден ще ви покаже. И от цялото това плуване, защото толкова хлори, толкова химикали във водата, и след като се изкъпа и като си извърша косата и косата е така штръкнала. Ама е така цикава. Е такива игли. Беше супер яко. И бях в хубава форма и тогава. По ирония на съдбата, майна пак нямаше приятелка. Бил майката. Всички само гледат. И всички ги е страх да дойдем да си кажем здрасти. След плуването се опитах да си продължа фитнеса, обаче там фитнесите не бяха толкова добри, нали. Особено в малкото градче, в което аз живях, не бяха толкова известни. Нали, не бяха толкова развити, както сега. И пак се депресирах, започнах да играя играта World of Warcraft. В Америка това ми беше единствения приятел. И така, докато накрая не се стегнах отново и си казах, майна, тя историята е много дълга, защото загубих една голяма стипендия от един голям университет и си викам, нали, депресията. Много дълги истории. И после викам, влизам при военните. Що? Защото военните, след като свърши договорът, ти дават 4 години пълна стипендия за университет, в който и да е университет в Америка. Стига да е държавен. И заради това влезнах там и като влезнах започнах да се занимавам повече с фитнес. Няма как, ти трябва да си винаги в топ форма. И от тогава насам само с фитнес, докато не дойде време за някаква контузия, някаква следваща депресия, живота се удря по някакъв друг начин, нямаш пари. Всичко е, майна, през всичко си минал. И сега пак тук. Колко серии е добре да правим напредно странично рано при хипертрофия? Заебете ги те наименования хипертрофия и мипертрофия, заебете науката, майна. Аз не съм тренирал. Значи аз взех моя фитнес лиценз, треньор за фитнес лиценз 2019 година, след като постигнах перфектната форма в живота си. Преди това, мани ги тези сертификати, тези научни простащини, брат. Влизаш в залата, като станеш напреднал, чупиш се от тренировка, това ти е единственото нещо, което трябва да знаеш. Няма хипертрофия и мипертрофия. Просто влизаш, чупиш се от тренировка и стръгваш. Ако след тренировката можеш да избягаш, ако се чувстваш перфектно състояние след тренировката, значи нищо не си направил. Тренировката трябва да смачка. Ти трябва да едвам да вървиш към вас. Разбираш ли? Ако си правил гърди, примерно, едвам трябва да хванеш волана да се прибереш в колата. Ако се чувстваш енергизиран след тренировката, значи ти нищо не си направил. Абсолютно нищо. Пак е по-добре, отколкото стоиш на дивана. Какво работиш? Фитнес треньор без един клиент. Защото аз не искам да вземам пари на нито един човек.
тренировките ми са безплатни. Или една стотинка, както имам един клип в TikTok. Моля ви се, не ми пращайте лайфове там такива, да се включвате към моя лайф. Хората не са тук да слушат двама на лайфа, хората са тук да слушат мен. Сега, не го казвам егоистично, просто ако искаме да правим заедно лайфове, трябва да се разберем предварително. Не по време на моите тренировки. Какво ти има на здравето? Няма да влизам в много детайли, ама имам голям проблем с червата. И с хранопровода. Много голям проблем. Рак за сега няма. Нямам търпение да ме фане раката, поне да се гръмна